Така, хора, сега ще ви покажа как само с едно кликване можете да влезете в камера. Така. Добре, идвате в настройки. Така, ето ги настройките. Става за Моторола. Така. Активиране, хора. Идвате тук. Избирате така. Така, идвате хоп. Някъде е тук, хора, беше това. Ето го. Така, вижте как работи, хора. И сега, готови ли сте, хора, да видите? Изпробвайте го, натискате. И сега, хора, готови ли сте на 3, 2, 1. Айде да. Ето, хора. Само като използвам приложението, разбрах. И така, хора, готово. Така. Ето и сега вече вървя си. Къде е тази камера? Значи пак трябва да се ядосвам. Хоп, хора, и само трак. И си влизам в камера. Хора, дайте лайк на това видео. И ако искате да излезете, чакайте. Ето. Може да включите така пак светкавица. Можете да изключите светкавицата. Раздрусквате, включвате. 4 пъти раздрусквате. Чихо. Така, хора. И така. Добре, айде, довиждане.